Здравейте всички! Днес този урок ще ви покажа как да си направите 3D бутони за началната ви страница в Google Chrome. За тази цел влизате си в Google и пишете Google Chrome Story. След което, когато сте го написали в Google, се предполага, че ви е излезнала ето тази страничка. След което цъкате на този първи линк. Chrome Web Story. След което цъкате ето тук налагащи се. След това давате надолу, докато намерите ето това приложение. Ето това. След което цъкате добавяне. Отново добавяне. Тук трябва да изчакате маничко. Един път да заради. Сега още един път. Чакаме маничко и ето. Той не е добавен вече. Вече когато си тръгнете за нов раздел, ще ви излиза ето по този начин. Сега, как да си добавите, например, искате Facebook да ви е на бързо избиране. Тоест искате тук да ви е Facebook за бързо избиране. Цъкате го, след което си отваряте Facebook, нали? И копирате ето това от тук. Копирате го и го поставяте ето тук. След което тук пишете името. Разбира се, ако и си пишете Facebook. Сега, за да има отпред картинка, цъкате ето тук на това. След което отивате и си сваляте една картинка, която се предполага, че ще ви бъде на Facebook. Щом ще ви бъде за Facebook, значи би трябвало да е картинка на Facebook. И си търсите най-подходящата картинка за Facebook, която може да сложите отпред. Запазват се най-лесно за работния плод. И сега ето тук, на ето тази папчица, цъкате и си търсите картинката на Facebook. Отвори. След което давате малко надолу и ето тук. Add Dial. И ето ви. Вече излиза и когато цъкнете на Facebook, ще ви отваря Facebook. Така, сега, как да премахнете ето това. 3D бутоните. Тук, ето на тази каштурчица с цветните, цъкате с десен бутон и премахване от Chrome. Цъкате го и премахване. И вече когато дадем на нов раздел, ще ни бъде старият Chrome. Надява съм ви бил полезен. Оценявайте, коментирайте, споделяйте с приятели. Това ще ми помогне доста и до скоро.